Ние пък продължаваме на здравна тема, но ще търсим и международния прочит. Кое е това ново заболяване, което ще убие 20 пъти повече хора от COVID? Защо не трябва да пускаме децата си на варицела парти и що е то дълъг грип? Това ще говорим сега с доктор Аспарух Илиев, ръководител на лабораторията в Берна. Добро утро, надявам се ме чувате добре. Добро утро, чувам ви много добре. Световната здравна организация заговори за болестта Хикс. Болест, която би могла да бъде много по-смъртоносна от COVID. Съществува ли тя вече и какво знаем за нея? Не, все още не съществува. Световната здравна организация и конкретно на срещата на ръководителите на държави в Давос беше коментиран, ние коментирам въпроса за така наречената болест Хикс, като едно идеално понятие на епидемия, която може да възникне. Значи, това, което трябва да знаем и което трябва да имаме предвид е, че COVID не е първата пандемия, с която се сблъскваме. И знае се науката, конкретно епидемиологията от много десетилетия следи, че имаме една определена цикличност, т.е. на определен период от време има пандемии. И COVID, колкото и да беше неприятен, и не е неприятен като заболяване, не е основната, не е най-тежкото възможно заболяване. Отново се връщам към преди 100 години, испанския грип е бил ужасен. Дори в момента, ако се сблъскаме с болест като испанския грип, изобщо такива тежки вирусни инфекции, които протичат много бързо, тогава реално нямаме, ако нямаме ваксини и специфични лекарства, ние не бихме имали друго средство, освен, подчертавам, свръхефективните на този етап N95, FFP2 и други маски. Така че в този смисъл Световната здравна организация и световните лидери разиграват този вариант, защото ние сме длъжни да имаме подготовка в цял свят. Говоря за наличност на защитни средства в случай, че това нещо се случи. Разумният човек мисли винаги предварително, не чака да се случат нещата. COVID ни изненада в цяла Европа с неподготвеност да се справиме организационно с такъв проблем. Опита обаче от COVID ще ни е много полезен в бъдеще и да си крием главата в пясъка, че такива проблеми и такива пандемии няма да възникнат в близките 15-20 години, не казвам сега веднага. Естествено е наивно и по-добре да мислиме за тези неща, защото това е един сериозен риск, както една финансова криза, както една криза от икономически характер, военна криза и така нататък. Слава Богу, тази болест Хикс все още не съществува, но в света вече се говори, че е възможно да има и нова пандемия според вас. Аз и вие ще доживеем ли да видим, не дай си Боже, повторение на това, което видяхме с COVID? Колко често се стига до такива големи пандемии? Статистиката показва, ние имаме най-вече пандемия от грипа. Естествено, COVID е един много нов вирус. Аз няма да... Винаги повтарям, че и казвам, че това е един от малкото вируси, които той не е само чисто, той не е дихателен вирус в основата си, въпреки че засяга белия дроб, той е вирус, който засяга съдовете в тялото ни. Това е един много нов вирусен процес, който прескочи от животните към нас. Статистиката показва пандемии в различен вид, най-често грипно и могат да бъдат и не грипни в период от около 10-15 години. Вероятността да се сблъскаме с още една пандемия е напълно реалистичен и няма гаранция, че тя не би била тежка. Дай Боже да не е, но нали, хубаво е да сме готови, за да не се достига до това ниво. Тук вече трябва да отбележим един въпрос. Една от основните причини COVID-пандемията да се разгърне толкова много и да не бъде пресечена в основа е неадекватното, изключително... неправилно поведение на китайските власти, когато е възникнала. За съжаление, повечето възникват в Азия за първи път. Причината е, че там се консумират много по-сурови и сурови животински меса. И всъщност поведението на Китай, ако беше адекватно във възникнат на COVID-кризата, ние щяхме да бъдем в състояние много по-рано да я пресечем и да не се стига до това, което се стигна. Тоест, тук въпрос е между наличие на вирус и опасност и възможност това да се блокира, да речем пандемии като Ебола, които са в Африка, бяха наистина голямо бедствие с адекватно поведение на околните държави и беше потиснато. Така че една пандемия зависи не толкова от части от самия вирус, от части от нашия
нашата реакция на възникването. Надявам се, никога не се сблъскаме с тежка пандемия, но това е възможно и е по-разумно да мислиме. Като давам пример, ние видяхме най-простият елемент, първите 6 до 9 месеца нямахме достатъчно маски. Нещо, което е съвсем технически възможно да бъде подсигурено, нямахме достатъчно дезинфекционни средства. Това нещо може да бъде много бързо да има подготовка в държавите за справяне. Да, надяваме се действително обаче, че скоро поне за нова пандемия с вас няма да имаме повод да си говорим, но да поговорим за актуалните вируси за сезона. COVID грип, този респираторно-синцитиален вирус. Кой според вас е най-опасният в момента? Безспорно, в Западна Европа COVID започна да намалява. Неговия пик беше в края на декември и започна в момента вече да спада, докато също време се вдига грип. Тоест имаме едно изместване от едно към друго. Синцитиалният вирус продължава да е, как миналата зима, продължава да е актуален. Той е опасен особено много за малки деца. Също и при възрастни хора, които са пенсионери. Все пак трябва да сме абсолютно честни, въпреки че във всяко едно отношение, като осложнение и като риски, като последици и риск да постъпи човек в болница, COVID остава най-опасният. В този смисъл COVID остава ключов. Тук обаче искам само да отбележа с предвид настъпването на съответни грипни ваканции в отделни български области, както и в Западна Европа. Все пак една грипна ваканция довежда до изхъбяване на работни дни от страна и на родителите. Моята голяма молба би била към всички родители, ако децата и към болните хора, ако сте болни, останете вкъщи, не пазете другите, ако много спешно не може да си го позволите, носете маски. Ние видяхме, че маските са изключително ефективни, особено маските от висок клас N95 FFP2 в предпазването от вирус и хората, особено които работят с пациенти, видяха много добре, че години наред те успяха да се предпазват от COVID с тези маски. Ако се налага да излизате, ползвайте маски. Ако не, запишете им децата като болни, защото една грипна ваканция води до изхъбяване на работни дни от родителите. Нещо, което иначе, ако детето е болно, да речеме, може да бъде отчетено като болнични. Това естествено има голямо значение за доста ограничените работни дни на много хора. Допускам, че коментар ви е свързан и с това, което каза преди малко доцент Мангъров. В тази връзка бих искала да ви попитам, противоепидемичните мерки, те отпаднаха в България, няма карантина за боледуване от грип. Трябва ли според вас част от тях да се върнат в Гърция, в Испания, ако не се лъжа? Вече поне препоръчват в болници да се носи маски задължително. Според вас трябва ли да има връщане на мерките? Вижте, носенето на маски и предпазването, това е нормална практика. Ако нямаше риск от... Ако маските не бяха необходими в инфекциозни отделения, дълготрайни болести, в операционните, ние нямаше да носим маски. Естествено, това са мерки, които всяка болница трябва сама да прилага. Това е част от професионалното организация. Дали ще се налагат мерки и носене на маски в публични места навсякъде или не, аз много разчитам и много вярвам в това, че хората могат сами да преценят и могат да знаят какво да правят. Аз непрекъснато, както в България през зимата, така и в момента виждам, особено възрастни хора, хора, които са с наистина видимо имат някакъв здравословен проблем, те винаги носят маски, хора, които са в болници с онкологични заболявания, носят маски, персонала. Така че носенето на маски не бива да се гледа на него като на някаква религия. Това е просто практиката, която спира аерозолните частички. Това е известно на света от много време. Който работи с пациенти с COVID, особено в тежки отделения, интензивни и така нататък, това е, всеки знае много добре какъв е ефекта. Така че моята молба е, проявете на първо място всички загриженост за себе си, да не заразиме близки и познати. Личната защита е въпрос на наистина просто на здравна култура. Науката е категорична в това отношение. Няма. И на финала на нашия разговор обещахме на нашите зрители да им разкажем, що е то варицела парти. Вие, вашите деца, бихте ли ги завели на такова? Накратко да ни кажете на финала.
Моите деца, които вече са малко вече и по-големи, те са от много ранна възраст, са вакцинирани срещу варицела. Варицелното партии, както и морбилните партии, те са практика в много западни държави, но и в България започва да се разпространява, когато децата не са вакцинирани, но има болни деца, да се заведат, да се срещнат, за да може по този начин да се заразят и да го преболедуват естествено. Риска е огромен, защото се получава много висока вирусна доза и тази доза може да бъде опасна. Имаше в Германия преди около 10 години подобни морбилни партиите, при които имаше починали деца. Защото това са заболявания, при които колкото повече вируси ние поемаме, толкова по-тежко е възможно да протечат. И говорим за много тежки осложнения. Това са смъртоносни болести. И варицелата, и морбилите, въпреки че ние в голямата си част, които сме ги боледували, естествено, сме ги боледували леко, има много висок процент и на тежки увреди и смъртност. Аз в този смисъл в никакъв случай да не се провежда. Първо, че имаме ваксини. Второ, дозите вирус, които се получават, са много опасни и могат да са опасни за децата, а не дай си Боже, и при морбили, и при варицела, някой от родителите да няма имунитет, при възрастни протичането е доста по-тежко, дори отколкото при деца, но едни от болести, при които протичането при възрастни е по-опасно, може да има наистина смъртни случаи. Много ви благодаря за този разговор, доктор Аспарух Илиев, с важни препоръки и за варицела партитата, и за носенето на маски. Благодаря.